Сега бих искал да започна с това, че ние в общи линии по-голямата част от информацията не я получаваме от експертна общност. На Запад има много сериозни анализатори. Говоря за американци, говоря за британци, говоря за французи. И този, който следи внимателно това, което те говорят, отдавна е прочел, че експерт американския Лари Джонс заяви, че руското отстъпление е планирано преди украинската атака. Александър Меркурис, това е също един много известен анализатор, много често го има в големите американски медии. Той преди един месец обяви, че руснаците ще се изтеглят от Изюм. След това в много вече телеграм канали, включително и руски, имаше съобщение, че 10 годишни деца, които се нареждат за хуманитарна помощ, грачетата, разказват на опашката как се очаква атака от украинската армия.